казва той, от обичан детски филм и живее в чуден свят с приятели добри. Ето той ме вика пак, искаш ли ела и ти? Мики Маус, Мики Маус, имам си любим герой, опашат, но много мил. Мики Маус се казва той, от обичан детски филм. Ех, да можех, мисля си, да те хвана за ръка. Само миг, но миг, нали, спътната една мечта. Мики Маус, Мики Маус, Мики, Мики Маус, смях от милиони детски очи. Мики Маус, Мики Маус, Мики, Мики Маус, приказно вълшебство е радостта. Мики Маус, Мики Маус, Мики, Мики Маус, мъничко пораснах и ми личи. Мики Маус, Мики Маус, Мики, Мики Маус, скъп си ми дори и сега. Мики Маус, Мики Маус, Мики, Мики Маус, смях от милиони детски очи. Мики Маус, Мики Маус, Мики, Мики Маус, приказно Мики Маус, Мики, Мики Маус, пускай си ме дори и сега. Сега, момиче, защо всички криеш, че обичаш черното, момчето с късано петното? Чуй сега, момиче, не дей да се срамуваш от моя цвят на кожата и какво ще кажат хората.
лежи истинска любов за цялия ти живот. Съдбата щедро ни подари. Подавам ти ръка, ти я хващаш с две, и ръцете ни са сплетени. Други жени, други мъже, по-добре да стоят настрани. Не любов като всички други. Thank you.
Господин Бог, да сега не присно и вовек веков амин. Свети Божи, крепите ви смерти помилу нас, и Божи, крепите ви смерти по нас, и Божи, крепите ви смерти на славото и Сино, и Световно пресвет момент. Пресветая Тръжбун, Господи, очистих веки наши липкости, за кое нас си пустите ни в Своя гради, Господи, посвет на славото и Сино, и Световно пресвет момент. Отче наш, и же с небесе и гласи се ми твърде прикалство бъде Твоето екло си земли хлеб нас от Твоя и остави на долги наше. И ако се ми услуги към наше и не види нас от изкушение на избора нас, покава го. И ако е цар, си на слава отца и си на света го присно и във веки веков амин. Во име Отца и Святого Духа, во име Отца и Святого Духа, во име Отца и Святого Духа, амин. Господ се помолим, Господи, Господи Боже, на себе си молите ви, просим да се отпечата светлината на Цвета ти върху рабината ти символа и се отпечата кръста да идем твой син със Цвета и помишленията й, за да отбяга светлината си и глава, за да се навърга Цвета си поленде, Господи, не отръща Цвета ти ми върху ние, като бъде съединена в удобна на Цвета Църква свършена, че страшни тенек се твърго, тъй като живе по Западе, пато жата ми да получи вършенство на Гранска Сатна Голота и като любито. Надявайте си с Косово Сен, да я спрати магия и иже от ръчка от сега, винаги във веки, веков амин. Радвай се, когато на хората се дева, защото ми изгръсвам към правилата, защото Бог казва, защото на намир се мрак. Вижте, че ти старче правни, кой си прегърнал своите наши души, даваеш това възкъсение. Господ си помолим, Господи, Господи Божа на истата, от Твоето име и от името на Неди Ръчва си си Твой Дух разлага в ръката си върху рабината ти, Симона, Вечето си на Тръжението, от Тръжението, от Тръжението, от Тръжението, от Тръжението ти, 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 от и един от Твоя си Господ наш, Святи Твой Дух, дай да посъдва всички Твоя Запад, да пази го на Тебе, защото го чуеш Твоя Дивища, ще живи чрез тях. Въпреки книги на живота си, един Святал от наследието си. Нека се прослави в Мония, защото Той ми е на Твоя си. Господ наш, Святи Твоя Дух, нека че ти винаги да услугият на Небши, да чу, да сме лобата и разреши за делата на всичкото потомство, величайка си, което е като вършенените хвали, виждам да ги при всички мен живота си. Защото тега спя сега не бе слава, това славата на Отца и си не спи до сега. Винаги във веки, веков амин. Изгонят не си лош, и че тук си тъл за гнездил сърцето. Изгонят не си лош, и че тук си тъл за гнездил сърцето. Изгонят не си лош, и че тук си скъл за гнездил сърцето. Дух на заблуда, дух на уста, дух на изложение, всяко на стоиме, дух на сега, всяко на всяко, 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 на дявола, на прави разумността на Съдосърната Христос, Отче Сен, Църквата си, дъщеря на Светлината, Сен Сестрат, прожие по Запад си, да се бъдат печатани по орден и отвърте дрехата на Запитента, прочи Божество на Свети Отцата, Благодата на Свети Отцата, на Дъде Си Хорство Се, да е Свети Благие, че Христос сега, винаги във веки, рекалфамен, ще обърна се към Отцата.
Не съвсем. Не е страшно. Един същ въпрос, давам по три пъти, ти път ви души на клавиш, тя по-късно сказва, няма даска и пресва. Отричаш се от Сатаната, всичките му дела, всичките му ангели, всичките му служения, всичките му гордост. Отричам се, кажи. Отричам се. Отричаш се от Сатаната, всичките му дела, всичките му ангели, всичките му служения, всичките му гордост. Отричам се. Отричаш се от Сатаната, всичките му дела, всичките му ангели, всичките му служения, всичките му гордост. Отричам се. Отричам се. Отречи се от Сатаната, отрекох се. Отречи се от Сатаната, отрекох се. Отречи се от Сатаната, отрекох се. Тя ти пъти се като си. Така, сега ще покажа. Но трябва да плюнеш, аз към смята, аз ще покажа как. Значи, това се, трябва да се влюниш да плюнеш, това се влюни, че се отричаш от Сатаната. Точно. Как се... Така плюни към земята. Така, обратно. Трябва, продължаваме. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетавам се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. И вярваш ли в Него, сега ще повтаря след мене, вярвам в Него, като в Цар и Бог. Вярвам ли Бог, от тези съдържите Творение, всичко видимо и невидимо, Господ Исус Христос, Сина Божий мироден, който е роден от Отца пред всичко и кое, светлина от Светлина Бог, истина Бог, истина. Роден не сътворен и присъщаща с Отца, с който всичко станало. Ходите на нашето езнато спасение, слезе от небесата и се поти до Господа, где е мъри стана човек. И бе разказ на нас, при Понтия Пилата, сега да бе погребан и възтръсна среди ден според писанията. И възлезе на небесата, седи от десно отца, пак ще се слава да съди живи и мъртви и царство му ще направи. И до Господа, Господа, Творящия, който е схожден от отца, кому се поклани го слави, на радост отца и сами, който говори чрез пророците. На Свята Сенска апостола, Господанска Сенска, Божан Господите, чакам се все на мъртвите и живота в бъдещия век. Амин. Съчетали се с Христа, съчетах се. Съчетали се с Христа, съчетах се. Съчетали се с Христа, съчетах се. И поклоним се, сега ще повтаря се от мене. Покланям се. Покланям се. На Отца и Сина. На Отца и Сина. И Святия Дух. Единосъщна и неразделна Троица. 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 Благословени Бог, който се спасат всички човеки, които не познахме сега, винаги във веки веков. Амин. Благословено Царство Отца и Сина и Святаго и Пресно и във веки веков. Амин. Мир, Господи си помоли, Господи помилуй. За ми разпиша спасен наш душе, Господи си помоли, Господи помилуй. За ми на целия свят, за Бълго Съсредствие Божие църкви и за обидите на всички, Господи си помоли, Господи помилуй. За този си храм, за ни господинател на Него, свято възстра Божие, Господи си помоли, Господи помилуй. За високо прелюсен наш митрополит и уникът, защото президентство, за дяковството, ако се цепиш народ, Господи си помоли, Господи помилуй. Да профани български народ, всичко нашето воинство, Господи си помоли, Господи помоли. За да се освети тази да със силата действието, слизането с тази духа, Господи си помоли, Господи помоли. За да се спрати благота на изпълнението му Свето Орданово, Господи си помоли, Господи помоли. За да дойде Господа от действие на свръх и свет на Троица, Господи си помоли, Господи помоли. Да се прости прощението разума и благочестието в Святата Святаго Духа. Господи си помоли, Господи помоли. Да се укайтам да прогон се, който съм замисъл на видимите и невидими врагове. Господи си помоли, Господи помоли. За да стане тая, ако се представя от тази бъдат достойна, за нетленото царство, Господи си помоли, Господи помоли. За тая, който представя за кръстото просвещение и кръщение, и за спасението ви, Господи си помоли, Господи помилуй. За да се окажете сире на светлината и наследница на вечните блага, Господи си помоли, Господи помилуй.
за да стане страхът и участие за смъртта възкресение нашия Бог. Господи, помогни, Господи, да може тя да запази от възкресение до горчинство, обичата ми прошло. Страшни дни са се Бог, Господи, помогни, Господи, за да бъде тази вода за нея, бани на мене, посанки да бъде лекар клиент до Господи, си помогни, Господи, помогни. Господ Бог на Санкто моление, Господи, си помогни, Господи, помогни. Бъде забавя тени от всеки скръп, някакъде нужда, Господи, си помогни, Господи, помогни. Записа на спаси помило и да спаси Божи, Твоята Бога, Господи, си спомни. С всички стри представа, пречисто правословена, славна владичица, наша Богородица Владелева, Мария, нека съм от себе си, един друг цвет на живота къса Бога, да владим Тебе, Господи. Да, ти, човеколюбив цар, сега дойди, честнито от Твоя Свети Дух, дойди ти тази вода. Сам ти, човеколюбив цар, сега дойди, честнито от Твоя Свети Дух, дойди ти тази вода. Сам ти, човеколюбив цар, сега дойди, честнито от Твоя Свети Дух, дойди ти тази вода. Да се съкрушат по знака на друг всички вражески сили, да се съкрушат по знака на друг всички вражески сили, да се съкрушат по знака на друг всички вражески сили. Молим се, Господи, мир на всички, преклонете пари пред Господа, на Тебе, Господи. Море, Господи, помилуй, роди, Господи, Боже, молците ни, кой се спратил на уния, що се били в новия ковчег, гълъба смъсването, клонче в тазък на премия спасетите от потопа. И с това се призвало тайната благота, поеда плода на маслината за изпълнените си, тайна си с него си спомни, ако съдимите са били в закона, ти го ще бъдам усе. Не, спрати благието, че за сега, винаги във век, веков. Амин. Да внимаваме. Алилуя. Алилуя, да внимаваме, алилуя, алилуя, да внимаваме, алилуя, алилуя. Къде сте тя? Къде сте тя? Тая е медицина. Тя е медицина. Тя е стесната. Кой е стесната?
Понеже ми го помазваш, е малко следващо. Така, хайде. Чакай малко, към камерата. Христи, во Христа, Христи си се, во Христа, облик от Христа, а Христа си се се. Христи, во Христа, Христи си се, во Христа, облик от Христа, аллилуйя. Христи, во Христа, Христи си се, во Христа, Аллилуйя, Христи, во Христа, Христи стися, во Христа, облик Христа, аллилуйя, Христи, во Христа, Христи стися, во Христа, облик Христа, аллилуйя, Христи, во Христа, Христи стися, во Христа, облик Христа, аллилуйя. Благодарим се. Стои се всички. Тя попа нещо. Софликът говори, дяло, който не може да строя. И Духът Твоя пръки ме вгава, прейте Господ, и мъж премост, и съм кръщо, бе премудрост. Господ е крепко, че мъж кръщо, плаща премудрост. И спасам се поступал, говорим ли, не ще не да внимаваме. Брата, всички ми се кръсват, се сами кръсват, се кръсваме. И те се приятели, че казима смъртата, както би сопра с кисото на чесото на отца. Те никоди от кърбежа, сърцко към чесно там, защото ви са част, с него скресееш, ние тому. Аллилуйя! Аллилуйя! Слава Тебе, Господи! Премудрост просто имам се всяко Евангелие, мир всем от Матея, всяко Евангелие, щение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Да внимаваме в едно време, един с теку, че ви си отпитали един на плена, тези убийца, която Исус. И като горяха, които се някои се осъмниха, и като се приближат до Бога и рече, тази тя, когато никой не знаят, единствено, че си си народ, е това ти отправа и син с тези дух, и като ги учи, това ще се заповядал, е това съм с всички ми, от същите на света, аааа, слава Тебе, Господи, слава Тебе! Ако те разсъби, я бъдам, не? Оправдава се. Нашето висито си лито на Господа, нашето оправдано с просветено със сиеноси. Умите си лито на Господа, нашето висито си лито на Бога, нашето оправдано с просветено със сиеноси, нашето висито си лито на Бога, нашето. Ти се кръсти, ти се прости, си мир и помазва, името на Отца и Сините до сега, да ми ги във веки, Бога мен. Помилай ли Божи, политика си да отмолим се, че ви помилай. Господи, помилай, още ти може да благочестия православни български род, цялото наше господно воинство. Още се моля за Исус Христос, някоито политики, всички въпреки нашите братя. Още се моля на последната Божия любиня Симона, да ви запамят всички на живота и аз, защото изпълнявам за нека своите заговори. Още се моля за любов, живот, мир, здраве, спасение. На Божията възприемница, защото си милостив и човек, който любят Бог, да познавам тебе земята, да чанто за психология и живота да си гадя на кива веки. Хованен. Слава Тебе, Господи Божо, което слава Тебе, слава Твоя Сина, Светлана, Господи Христос, Господи, и жива Ганика, Света се изволи от това на нашия град, да спасен Христос на Бог наш, от се причисти, препочти на Матър, се си спасен нас е коблак и човеколюбец. Молитва си, къде знаеш и Господи, си Христи Божо, нас това са. Амин. Амин. Баба ли си? Ей, баба съм. Значи, прибира ти на Симона, те да. Са вкъщи, значи, когато здрави. Ти празнуват да. Рожден ден и имен ден, така. По-малко се пали на павлите, да има по-дълг години. Добре. Сега, този букет от здравя годигате да изсъхне. Да. Значи, за сухи християни, православните християни, децата и възрастните са къде, когато не сме разположени, урочасване, болни, да. Да. С, да, сега сме. Тук като изсъхнат на жар, казвам да къде ще правите към нея. Добре. Иначе възрастен човек може да направи къде ще отиде към нея. Да, да.
косата, косичката, кръщавката се съхранява вкъщи на някоя икона прикрепена. Трябва има надпис да се някоя му вътре, защото се забравя. Да, да. Аз съм се забравих, и я бихам кое. Така, на рождение, по-малко се напава, да, има по-дълги дни. Разбрах. А да повтори я до поп, като брам поп. Засуха ти сега един православни християни и косата се съхранява вкъщи на иконата, да има надпис. Защото не може съобщи това. Да, разбрах. Аз се боря да бъдам си мама в името на отца и си ми пили сега, винаги ме увейте, хопа мен. Сега, аз не цепно ти ги чакам, снимите, да чуваме тя икона. Другата със сема, на Свети Георги. Ах, ала ги са. Чакай, да, но то преговорим, да чета. Ако не е да бих, нито. Сигурно си. Ел и пъси кърна, си ти от къстичо. Правим къщата ми, правим да гребим. Так, че отворта е гонах ти Георги. Приня. Ай, така внимателно, подръжа така. Ай, кадър е готов. Виж, фотограф е баш фотограф. Като едно време, не беше по-малък, защото е за да я захраниш. Здраво ти, отче. Хиша, хиша. Чакай, а е виното? Ами виното, какво се прави? Тесто ли ти бъде, че сега вот съм? Хайде, хайде. Хайде, хайде, здраво да сте всичките. Това сопко. Е, това е ми? Това да дадим на всички, че... Е, там, не знам какво са прави. Чакай, дай акт за раждането на некои, къде? Да. Твоето. Да. Като поразниш, ето къде, тук пиш твоето ми, ще дойдеш, тук не мога да станеш булка. Да, да, може. Аз ще посега брадата малко, ще бъде съм черна, с черна брезна обувки. Кажи, ти здрав да си очи. Ще дойдеш ли да станеш булка? Да, да, кажи да, бабо, кажи да. Ще дойде за една правилка. Кажи да. Добре. Кажи и ти. Кажи и ти, ще станеш много женик. Чепете си, колкото ти чепете, се остава си тук. Чистота си, живей здраво. Я попси чува ръка. Айде, живей здраво, да си. Да си живи и здрави. Всичките. Дай на всичко на парченце. На твоите хора. На наши хора, ние си ни. Ай, мога ще не иска. Ти хилидин, това са си разтегурали. Всички ти живи и здрави. Ела, Гинка, ли сте? Хайде, Лили. Азимаке. Ама са си разтегурали. Букъбичинто ми е, сега бяха си буклори, мама ли бъл сега и после. Искам да приличам, за да стопля
Gittiğin durum var. Korah ne ancım var. Ancım var. Gaycan Allah. Korah ne ancım var. Gaycan Allah. Korah ne ancım var. Gaycan Allah. Gaycan Allah. Слушай, лук, лук. Как ты стан дайвасы? Ваши маски сыщала? Ништо, да. Вы добрый. Ловен дети, как ты маски сыщала? Какие рыбы маски? Ай, вот тебе. Я говорю, буки байбут. Ай, более. Абор буркал. Какат у вас, мы сейчас откажем. Мы сейчас откажем.
цигани.